Ето и излизам от църквата. Правя една обиколка около тази прекрасна малка църквичка. Ето е камбанарията. Реката. Сан Морицдорф, посреща кулата. Ай, на здравичка, честита нова година за всички, които ме познават, обичат и слушат. Ето го езерата. 2 януари 2012 година. Сан Мориц. С печат за Беливи Конг. Ето ги кончетата, каретите. Църквата от малко разстояние. Много хубави камбани има. Ето ги замръзналото езеро. Ето ги. Църквичка, в която бях преди малко. Зимна картина. Скачам бързо в тревата и съм винаги в играта. Дропа хоп.